Хей, Вики, здрасти! Разбрах, че днеска си рожденник, затова честит рожден ден. Желая ти да си жив и здрав най-вече, много да слушаш мама и тати, да си усмихнат и винаги щастлив. На 7 годинки ставаш, затова сега ти предстои най-готиното приключение в живота ти до момента, а именно училището. Много да слушаш госпожите и да си записваш всичко. Айде, чао от мен!